Дали спичи. Това е втория път. Това е втората част на How to Teleport. How to Mine. Добре, стоп. Стоп до PG. Окей. Умираш. Познах. Телепортвай се. Къде? Намерихме диамант? Да, и това беше. Втори епизод диамант. Това е. Сега ще пробвам да го гръмна. Два. Къде е втория? О, да. Суерда про. Сега ще го открадна, без да дам на този задник от нея. Сериозно ли? Сериозно ли? Да. И това беше за сега, момчета. Втори епизод. 2 диаманта. Бай.